Във времето, когато Мисирков пише тези свои безумия без извинение, вече българската нация е една окончателно завършена и консолидирана и в Пинзия, и в Тракия, и разбира се, да, в Македония. Особено 1903-та, кога излезе на ова книже, октомври, замислите, каква била демократска българска държава? Я објавила таа книга. Значи не ја забранила, колку била демократска. Ќе продолжиме, имаме прашање очигледно. Повелете, публико, јавувајте се. Да, добар ден. Ало, здравейте. Здравейте, повелете. Од Велико Търново се обаждам. Мило ми е, повелете. Така, од 22 години съм международен шофьор. Много бъл. Така, значи ще ви кажа, македонците, така наречените македонци, и сърбите са уникално, уникално просто те в костите са аз не знам как го нарека, по-македончени или по-сърбени националисти. Разбирате ли ме направо? Да, да. Да. И не дават. Аз съм се срещал по паркинзи с тях. В Хърватска, в Европа, в Австрия, в Германия и така нататък. И като почна да говорим по тези въпроси, кой е македонец, кой е българин и така нататък, едва ли не, не знам дали ще му заколи тая нощ. Разбирате ли ме правилно? Да. Значи, до такава степен са нахъсани от титул време или пък от едно време, и аз не мога да ви кажа, ама споделям го с вас като международен шофьор 22 години и аз не съм възрастен, на 42 години съм. Те са луди, луди са. Аз съм влизал в затвор Техен на митницата, горе на Брегово, където са подигравали, пияни и така нататък. Никой не може да им каже копче. Копче, са просто сърбите, нали, Югославия, Брегово горе, нали, Неготин, Брегово. Уникален национализъм, уникален, просто уникален. Може би там е проблема. Благодаря ви да. Много. И аз ви благодарам што се явивте. Уникален е проблемот, навистина има многу проблеми направено. Еве и господинот Еков може да го коментираме на широко овој убав изказ на нашите гледачи. Аз разбирам емоционалния момент, в който присъстваше в изказването на нашия зрител, но нека да не забравяме, че това население, тези наши брати и сестри, защото искат да си признаят или не, те са такива, имало нелека историческа съдба. Македония е била бойно поле, три пъти е в течение на първата половина на 20 век. Дала Дидис много жертви, не само в и войни, и във войните, но и във възстанията, и не само военни, но и цивилни. И поради това посяването на себето, да образата и да агресията... Да, да го слушаме, го ще един гледач. Повелете, господа. Добър ден, добър ден, много уважаеми господин Сърбиновски и на господин Еков, Кирилов от Благоевград. Родън е от Богданци Гевгелийско, от 19-та година в Горна Жумая. Преди около 3 години на посещение в Охрид, в чудесната къща музей на братя Робеви, точно срещу която се намира и родната къща на прочутия охридски войвода Христо Узунов, загинал 905 година с неговата чета, храбро с целата чета. В къщата музей ни беше предложена автобиографична книга на войводата Христо Узунов, в два вида, един по-богат екземпляр, голем, и един по-малък. В момента не си спомням името на автора, но аз изех по-малката автобиографична книга, в която в един момент се стигаше до дена, когато след храбрата смърт на Христо Узунов
ръководителите на ВМРО в Охрид изпращат съболезнователно писмо до неговата майка, мисля Анастасия Узунова. Не знам дали ви е позната, господин Сърбиновски, тая автобиографична книга. Да, да. Но бех много изненадан обаче, когато прочетох писмото до майката, което беше написано драга госпожо, на македонския скопски диалект, така да го нарека. Да. В края на книгата обаче беше публикуван оригинала на писмото. И оригинала беше написан на чист литературен български език. Да, да. Така е, така е. Уважаема госпожо Анастасия Узунова, с прискърбие се присъединяваме към вашата голема скръп и така нататък. Можете ли да ми обясните този факт, който недвусмислено показваше кой е бил езика, на който са пишели ръководителите на ВМРО в Охрид през 1905 година? Па, господин, ако не слушате внимателно, ние цело време зборуваме за ова проблематика, како македонизмот фалшифицирал, како не малтретирал, но како сега губи за среќа, може би, силата под натиск на Европа и Америка. Инаку, за механизмот на македонизмот, еве, врација, држиме таа книжка на Библијата на македонизмот, еве, случајно, јас од Весник Вечер, од пред една година, го пресеков за да ви покажам. Да речеме, еве, доктор на науки, таа беше професор, сега е в пензија, Вера Стојческа Антич, за зборниците на Миладинов, за братот Наум Миладинов, на братјата Миладиновци, тие се шест братја, и зашто биле български песните напишани. Гледајте што пишува професор Универзитетски. Според една теза, Наум тоа го направил, бидејќи не сакал да чуе за примање на унијарството. Ваков еден став е познат и кај денешните наследници на Миладиновци. Според друга теза, која потврдува и изјава на Константин Миладинов, дека песните од брат му Наум не влегле во зборникот за да не биде преобенен. Во случајов постои мислење дека загребскиот бискуп Јосип Јурај Штросмер побарал во збирката со македонски народни песни да се внесат и одредени број бугарски народни песни за да се вика книгата Бугарски народни умотва. Гледайте каков безобразлив. Ова го пишува. Гледајте га. Штросмајл му рекол, стави некоја българска демек песна, како да имало граница тогаш. Или не знам. Внатре, за да не се вика македонски, да биде... Гледайте какви безобразлуци. Ова го чита народ. А вакви можеме да сечеме на секој момент. Това е типичен пример за непрестанната антибългарска пропаганда, да, която се бълва не само от медиите. Известно е, че нашия настоящ премиер постави пред Никола Груевски, неговият македонски колега, въпроса за прекратяване на говора на омразата. Но то е показателно и за промиването на мозъците на много по-високо ниво, именно сред научните среди. Но тие се платени. Како е леше мислиш? Тие се платени за да прават така. Платените од српската пропаганда, тоа ќе го прават тајно, намерно, со програма, а народот обичен, како тие шофьори што се јави господинот од Велико Трново, со него ќе се карат, кај ќе се сретна со него. Затоа да им порачаме на луѓето, кога ќе одам Македонија, уживајте, не се карајте со обични луѓе. Повелете, имаме гледачна линија. Повелете. Да? Да. С госта искам да говоря. Да, повече. Слушаме. Моля? Слушаме. Ало? Да, да. Повече. Как се казва той? Евгений Еков. Моля? Гостинот се казва Евгений Еков. Как? Евгений Еков се казва гостот. Евгений Еков. Да. Господин Евгонико, може ли да... Алло? Слушаме. Особено внимателно ви слушаме. Кажете. Алло?